Аз лично и от името на парламентарния фен-клуб, защото поздравът е от всички. Няма значение от политическите пристрастия. Това е едно от малкото неща, които ни обединяват заедно. Ви поднасям моите най-искрени почитания и поздравления и ви благодариме, че ви има, за да може да викаме винаги от сърце любимото ЦСК. ЦСК шампион! Сега бих искал да чуете от името на Чикаго Редс, това е нашия фен-клуб в Чикаго, едно обращение към вас, с което те ви пожелават всичко най-хубаво. И в същия момент ще получите и едно дарение в детско-юношеската школа, което те изпратиха с най-добри чувства. От Чикаго ни изпращат. Уважаеми армейци, от името на всички привърженици на ЦСК зад граница искаме най-сърдечно да ви поздравим с настъпващите коледно-новогодишни празници. Приемете нашата искрена благодарност за стотиците мигове на радост, които сте ни подарили. Мигове, в които сме се чувствали безкрайно щастливи и горди фенове на ЦСК. Заради личности като вас, оставили сърцата и душите си на терена, раздали се до край с червената фанелка, ЦСК е безспорно най-великият български отбор. Дълбок поклон, скъпи ветерани! Никой от вас не е забравен и никога няма да бъде, докато на тази земя топтят армейски сърца. Фен-клуб Чикаго Редс ви пожелава здраве, късмет и дълголетие на вас и вашите семейства. Декември 2012, Чикаго, САЩ. Само ЦСК! Сега ще поканя при нас господин Гаганелов, за да получи от името на детско-юношеската школа този скромен подарък. Това са 10 професионални футболни топки, с които играят в американската сокер лига. Смятам, че официалностите са до тук. Желая на всички едно хубаво... само за секунда. Бих искал да дам думата на господин Йорданов. Добър вечер на всички. Много съм радостен, че присъствам на тази вечеря и тук виждам хора, с които сме делили залъка, хляба, радостите и неволите в този клуб. Станах за това, защото един господин от Чикаго поднесе приветствие и подари на този клуб, на детско-юношеската школа, няколко топки, за което съм благодарен. Обаче, може би малко, как да ви кажа, съм разстроен за това, защото в Чикаго почина един вратар на ЦСК, Краси Досев. И мисля, че тогава, когато се поднесе това приветствие, трябваше да се каже, че и в този град е имало един представител на този отбор, който стана носител на Купата на Съветската армия. 1985 година той беше на вратата. И има още един Цветан Йончев, но той е жив и здрав, желая му здраве. И тогава, когато... Извинявам се, обаче все пак, когато говорим, че всичките тези състезатели, които са тук и в момента са някъде, са просперирали и са, бих казал, за това, че те съществуват, хората чуват ЦСК, може би трябваше да се каже и това име. Много се извинявам, развълнувах се и извинявам се още един път, че занимавам цялата аудитория за това. Извинете за една подробност. Само за секунда, график. Трябва да подарим и нашите скромни подаръци. Те са скромни, но искат да изразят нашето огромно уважение към вас. Нека нашите членове, които
отговарят за това, да станат и да ги подарят. Емил Манчев. Първи коридор, България. Ставай, кой? Ти ще отида вадите ветерани, само виж пак веднага, като тръгнем нагоре, ще кажеш нагоре, така, да сте живи и здрави. Ама и мен ще ми ги пратя във Фейсбука, защото ще са ни от полза, защото ще трябва да се бориме здраво. Във връзка с всичко казано за тези наши футболисти, които тази година или в скоро време са претърпяли своята кончина, аз искам да спомена и за един от най-големите български и арменски футболисти, господин Крум Янев, който беше и наш основател, съосновател на нашето сдружение. Бих искал просто да отдадем по една капка на земята за негова памет, защото той беше голям цесикар, освен голям спортист. На здраве на всички и приятна вечер! Янчев към Велко.